Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините от Петрич и Сандански за 18 октомври понеделник. В първата минута на емисията ни ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Поредна вандалска проява в параклиса Свети Свети Константин и Елена над Петричкото село Първомай. За 109 годишнината от освобождението община Сандански промени облика на част от автобусните спирки в града. Рекордно количество дъжд е паднало в Петричко за изминалата седмица. Агенцията по заетостта стартира нова процедура по мярката 60 на 40. Учители и ученици от 5 държави пристигнаха днес в Петрич по линия на проект съвместно с средно училище Антон Попов. Петър Мицин от плувен клуб Вихрен защити 2 медала на състезание в Белград. Счупиха прозорец на параклиса Свети Свети Константин и Елена над най-голямото петричко село Първомай. Непристойното деяние е извършено вероятно през почивните дни. Жителите на село Първомай се надяват да бъде разбран извършителят, защото в района има монтирано видеонаблюдение. Параклисът Свети Свети Константин и Елена е строен преди 8 години. Ето какво засне екипът ни днес. Поредна вандалска проява в параклис Свети Свети Константин и Елена, който е над село Първомай. Той е изграден през месец март 2013 година по инициатива на местни жители и изцяло с дарения. От тогава до днес обаче нееднократно параклисът е обект на посегателства. През почивните дни отново беше осквернен. Счупен е единият прозорец, повалени са икони. Точно тази икона на светите равноапостолни Константин и Елена е била повалена вследствие на удара по стъклото, което чупи единия прозорец на параклиса Свети Свети Константин и Елена над село Първомай, а касичката за дарения е била намерена отвън на метри от параклиса. Нетърпимост беше проявена и от жители на село Първомай в социалните мрежи минути след появата на първите снимки за случилото се в параклиса. Извършителите ще бъдат установени, защото има активно видеонаблюдение в района. И кметът на село Първомай Иван Митрев не можа да си спомни за кой пореден път се посяга на параклиса. За съжаление имаме тук 2-3 лица в селото, които не са с добро психично здраве и обикновено тези вандалски прояви се правят от тях. Трябва да се вземат някакви мерки, но в момента и двамата, дето са с такова криминално минало, имат близки, които трябва да се процедира да се предприемат действия първо от тяхна страна. Има ли видеонаблюдение в района на параклиса? Има, да. Има видеонаблюдение. Параклиса се наблюдава денонощно, така че се знае кои са лицата. За кой път се осквернява този параклис Свети Константин и Елена? Със сигурност не мога да потвърда, но над 5 пъти. Над 5 път. Той се заключва, но няма охрана, само видео. Да. Заключен е. През деня даже е отворен параклиса, да могат да влизат хората, да се поклоняват и така. Не може да имаш ценности, особено християнски, ако скверниш умишлено с действия подобни места. Там трябва да бъдеш единствено смирен. В навечерието на 109 годишнината от освобождението на община Сандански, местната власт обнови облика на част от автобусните спирки в града. Инициативата е с цел да не бъдат забравени българските герои и възрожденци и да се помнят както техните имена, така и техните завети. Част от спирките в град Сандански се превръщат в галерии на историческото ни минало, показващи героите, пред които и до днес се прекланяме заради делата им. За инициативата разговаряхме с заместник кмет социални и хуманитарни дейности Павлина Караджова. Инициативата е на кмета на община Сандански и е във връзка с празника, който има града ни на 20-ти. Освобождението на град Сандански, и тази инициатива е в посока, според мен, не само да подобриме външния вид на спирките, но и да напомняме на подрастващите, по-скоро и образователно-възпитателно, да напомняме на подрастващите кои са лицата, които са допринесли за освобождението не само на страната ни, но не само на града ни, но и на цялата страна. Спирките са именно с ликовете на Левски, на Христо Ботев. Защо избрахте да поставите точно тези революционери и какво точно е изписано на спирките? Избрахме лицата,
на онези революционери, които в българската история са оставили достатъчно, за да може ние днес да живеем по начина, по който общуваме сега дори и с вас. Избрахме тези лица, за да напомняме на всеки българин, на всеки санданчанин, че България имала достойни личности. Достойни личности, които имат хиляди стихове, фрагменти и фрази, които днес ние трябва да помним и да почитаме. И точно те са поместени на спирките, точно нали така? Така. Преди, на този етап всъщност сме направили три спирки, силно се надяваме до 20 да направим и другите три, които сме заложили. И виждаме лицата на Ботев, на Вазов, на Левски, Бенковски, Раковски и съответно ще имаме и една на Гоце Делчев. Денят на освобождението на град Сандански се отбелязва на 20 октомври, като тази година той ще бъде отбелязан с възпоменателна церемония и поднасяне на цветя, за да бъдат почетени героите, които са дали живота си за освобождението на града. Рекордно количество дъжд е паднало над Петричка община през изминалата седмица. Това се обобщава в данните от метеорологичните станции на Иван Янев, разположени на 4 възлови места в общината. Според същите тези данни, такава валежна обстановка в Петричко не е имало поне за последните 10 години. Допълваме в следващия репортаж. С петричанина Иван Янев и неговата страст – метеорологичните измервания – ви запознахме вече в емисията новини. Иван има 4 станции, които отчитат количеството валежи, температурата и влажността на въздуха. Разположени са в град Петрич, на връх Конгур, в село Рупите и в село Михнево. Това, което беше отчетено в почивните дни като данни за изминалата седмица с валежи, Иван Янев обобщи. Петрич пише история. Каква е тя според данните? За периода от 8 октомври до 16 октомври количество на падналите валежи в Петричка община е, забележете, 274,6 литра на квадратен метър, като от тях 170 литра са паднали от четвъртък 14 октомври до събота 16 октомври. Това дава основание Иван да заключи, че този месец октомври се нарежда сред най-валежните в историята на града с уточнението, че това е поне за последните 10 години, откакто Иван Янев измерва стойностите. Особеностите на местния климат, по мнението му, са показали силата си, а именно разположението на града в северното подножие на Беласица и орографското изцеждане на валежите при определени обстановки, като тази през изминалата седмица. Само за сравнение, в съседен Сандански количеството валежи за последните 10 дни е 146,9 литра на квадратен метър, засечено до събота сутринта. През тази седмица, според прогнозата на Иван, времето ще се подобри и ще има повече слънчеви часове, топли следобеди, но и студени сутрини. Но до края на месеца се очакват още валежи над Петрич, каза за телевизия Запад днес Иван Янев. Агенцията по заетостта стартира нова процедура по мярката, добила популярност като 60 на 40. По нея могат да кандидатстват всички работодатели, които желаят да запазят работните места на наетият персонал за периода август-декември 2021 година. Мярката 60 на 40 продължава и вече тече новата процедура по кандидатстване. В нея могат да се включат работодатели, които търсят подкрепа за запазване заетостта на наетия си персонал през периода август-декември 2021 година. Редът и условията за получаване на подкрепа през този период са аналогични на тези за предходните месеци. Мярката продължава да подкрепя запазването на заетостта в предприятия, осъществяващи икономическа дейност и сектори, чието средномесечни приходи от продажби през 2020 година са намалели в сравнение с 2019 година. Средствата по настоящия дизайн на мярката ще се изплащат месечно, като за подкрепа за месеците август и септември подаването на документи ще бъде допустимо само в рамките на месец октомври, а за работилите през месец октомври документи ще се приемат само в рамките на месец ноември. Работодателите, които желаят да получат подкрепа за 2 или повече месеца от периода август-декември, могат да кандидатстват последователно, ползвайки едни и същи формуляри и образци на документи за съответните месеци.
и при този етап на мярката 60/40 за явлението и документите за изплащане на средствата по реда на постановлението се подават в дирекция Бюро по труда, обслужваща територията по мястото на работа на работниците и служителите, независимо от начина на подаването им. Заявленията и придружаващите ги документи могат да се подават по електронен път чрез системата за сигурно електронно връчване, да се изпращат чрез лицензиран пощенски оператор, както и да се представят на място в съответното бюро по труда при задължително и стриктно спазване на всички противоепидемични мерки. На сайта на Агенцията по заетостта вече са публикувани материали за информация на работодателите, процедурата за кандидатстване, съдържаща условията, изискванията, реда и начина, по който може да се кандидатства, както и образци на заявления, приложения към него и други помощни материали. Ученици и учители от 5 държави пристигнаха днес в Петрич по линия на изпълнение на дейности със съвместен проект на средно училище Антон Попов в Петрич. На гостите им предстои да опознаят района в културно и историческо отношение, да се запознаят с обичаите, традициите и бита. Дейностите ще бъдат финализирани със съвместна изява на учениците и учителите в края на седмицата. Колективът на средно училище Антон Попов в Петрич посрещна партньорите си по проект «Подай ръка, за да станем приятели» на Европейската образователна програма Еразъм Плюс, по който проект училището работи от 2019 година насам. Партньори са училища от 5 държави – остров Мадейра, Португалия, Унгария, Хърватия, Литва и Испания. Координатор на проекта е България. А днес ученици и учители от държавите партньори бяха посрещнати по стар български обичай с хляб и сол. Ще останат в Петрич 5 дни от точни директорът на средно училище Антон Попов Александър Главчев. Значи днес ние ще посрещаме чужденци от 5 държави, в които те днес ще видят как българско училище работи в среда, за съжаление, на епидемична обстановка. Но въпреки това ние сме взели всички необходими мерки и действия, за да няма струпване в училищната сграда. Те ще видят обичаите и традициите на българина. В няколко семейства са разпределени ученици от тези държави, в които те ще бъдат в 5-дневен срок във времето, когато ще се запознаят с българските семейства, ще видят как преминава живота на един български ученик и в финала на нашето представяне по проекта Еразъм Плюс ще има едно малко тържество до 20 човека, където ще представиме обичаите и традициите на всички държави. Освен всичко друго, смятате ли, че се надграждат езиковите компетентности на учениците, конкретно от училище Антон Попов, които са включени в проект? Разбира се, това е много голямо усъвършенстване на езиковите възможности на децата. За голяма наша радост, те са много добре подготвени относно езиковата среда и общуват прекрасно с децата. Гостуващите на средно училище Антон Попов, учители и ученици от 5 държави днес имаха възможност и да вкусят традиционни български ястия, приготвени от родители. През месец ноември българските ученици ще пътуват за Португалия по проекта. Заради COVID-пандемията е удължен срокът за изпълнението на дейностите по проект «Подай ръка, за да станем приятели» на програмата Еразъм Плюс. Два медала спечели Петър Мицин от клуб Вихрен град Сандански на проведено първенство по плуване в Белград. Мицин успя да защити сребро на 200 метра и бронз на 100 метра свободен стил. С неговия треньор Николай Вакареев се срещна и разговаря днес Майя Алексова. Ето. Поредно отличие за Петър Мицин, който е възпитаник на спортното училище в град Сандански и пловец към плувен клуб Вихрен. Неговият треньор Николай Вакареев сподели пред нас, че е доволен от представянето на Петър и че оттук нататък продължават подготовката му още по-усилено. Ето какво разказа пред нас за представянето на Петър в Белград, неговият треньор. Петък, събота и неделя се проведе международен турнир. Този се води Multination, участник 15 държави от Европа, общо около 194 състезатели, мисля. Това е един турнир традиционен, който се провежда и в пролетния сезон и летния, но тази година поради епидемията се проведе малко по-късно през месец октомври. Участвахме от нашата страна с 7 състезатели, 5 момчета и 2 момичета. И съответно като един от тях е и нашия състезател Петър Мицин, който участва в 3 дисциплини, 100 свободен, 200 свободен и 100 метра бътърфлай.
На 200 метра свободен стил е втори с постижение 1.51.39, което е и негов личен резултат, постигнат тази година. На 100 метра делфин и 100 свободен стил е трети, като там резултатите са му малко по-слаби от най-доброто му време. При реализиране на най-добрия си резултат на 100 делфин, щеше да бъде и първи на 100 метра делфин. Доволен съм от представянето му, тъй като сме в начален етап на подготовката на този цикъл и сега като резултат това, което той постигна, ни кара да се надяваме и да сме оптимисти за това, че ще бъде в края на сезона на първия цикъл още по-добре, като цикъла ни годишния ще завърши с участие на републиканско първенство мъже, жени, юноши и девойки в Бургас края на месец ноември. За него ли се подготвя в момента, Петър? Да. Подготовката му е насочена основно за последното състезание през годината. Това е шампионата за мъже, жени, юноши и девойки, което ще се проведе съвместно, заедно с всичките три възрастови групи. Юноши, младши, юноши, девойки, старши, мъже и жени. Да се надяваме, че няма да има проблеми от епидемична гледна точка за това дали няма да забранят участието на състезанието, тъй като състезанието се очаква да бъдат много участници поради причината, че са събрани трите възрасти. И след това приключва годината, празници, почивка и от 2 януари започва новия цикъл, новата година, календарна всъщност, но не и състезателна, където ще започнем с лагер на Белмекен, с националния отбор с Петър и подготовката му ще бъде насочена за лятото, участие на Европейско първенство за юноши. Петър Мицин заедно с Виктор Христов, който е спечелил златен медал от това състезание, са класирали българския тим на 7-мо място по медали. Сега остана да ви запознаем и каква е прогнозата на синоптиците за времето, което да очакваме над страната до края на работната седмица. Утре, вторник, сутринта минималните температури ще бъдат от 2 до 7 градуса, по-високи по морето, но на места в котловините и малко по-ниски. Там са възможни слани и утринни мъгли. През деня ще има незначителна, предимно средна и висока облачност, повече в следобедните часове над северозападната половина на страната. Максималните температури се очаква да бъдат от 12 до 17 градуса, по морето и в крайните южни райони до около 18-19 градуса. В сряда минималните температури ще останат без промяна, а дневните ще се повишат още и ще бъдат от 13 до 18 градуса. В Източна България в планините ще се появи слаб вятър от юг и там на места температурите ще доближат 20 градуса. В четвъртък и петък температурите ще се повишат още и ще бъдат от около 17 до 22 градуса. Облачността ще бъде предимно средна и висока, повече през втория ден. Така в събитие проследихме по-важното за 18 октомври. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад. С още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре в познатия час.